Ти всички, аз съм Дженерик, тук при мен е Алпи и започваме да снимаме Майнкрафт, да оцеляваме. Тук видяхме Sugar Cane, отивам да го взема. Да отидем в гората. Окей. Коя гора? Не, тая гора. По-голяма. Sugar Cane къде е, бе? Къде го да? Къде да... Ай. Както да взема малко. О, има. Къде ти отиваш, бе? Ти... Ого, три пар, жоли, бе? Той ми направо даде себе си. Се дърваш, ще да взема малко камък. Да направим една брадва. Чакай. Камен. Сия. Ти взем честа. Там Ама мен. не честа. Аз ще го взема. Аз да гледам за храна. Няма храна. Сел да спомня, че така е сел. Тук няма нищо. Само едно овце. Колко да събера? Колкото за една братва за мен. Само една брадва или кирка, меч. Ще събера малко повече. Аз имам 10 дърво. Аз имам 2. О! Там прасо. И овца. Чакам да убия овцата. Аз имам 0 вълна и сега ще имам една вълна. И още една овца, но малка. Остави да порасне. Достава да живи. Още една овца. Но далече. Я ще има. Ти чакай ма. Колко се време? 32. Ба! Ще стигне. Да, ще стигне. Ти къде си? Тука. Чакай ма. Идвам с теб. Да направим една брадва. Къде за мен е... Аз имам колко? 16 дърво. Направихме една брадва. Овца. Още една. Овца тъпа. Една кирка направих. Имам 2 вълна. Още една кирка. И това меча. И лопати трябва. Къде си? Ама тук Тука. мене. Чакай. Дай. Ето ме радва. Чакай. И меч. Меч. Лопата. Хайде. Който? Къде да отивам? Там Къде един си? прасок. Колко дърва има още? 16. Че аз нямам. Имам едно. Не ми даде нищо. Скръм за грозно. Къде си? Тука. Зад тебе. Не те виждам. Зад тебе. Видях те. Там. На къде ще отида? На там. Не, видвай тая страна. Идвай тук. Къде сте? Планах. Идвай тук. Не тича и бушчетата не отиват. Там какво има?
Къде си? Кокошка има там. Къде си? Има кокошка. Още една. Уху, кокошки. Къде? Кокошки да ти видео код. Къде? Идвайте. Още една кокошка, чакай. Има тук една голяма кора. Видях много неща там. Овце. Да. Това отивам там. Би. Моето. Аз чувам кокошка. Да има вече. О, ето кошката при мен е точно. Бия. Ти къде си? Зад тебе. Малко по-напред. О! Ага, да. Ох, моли. Пред мене ще искаш. Ела така. Да направим някъде тук къщата. Вижте какво има. Нина. Или дупка по-точно. И тук какво има. Стига. Къде сте? Къде бе? Е? Къде? Точно имаме. Гледам тук какво има. Чувам скелет. Мисля. Скелет! Ела така, тук има скелет. Бягай, бе. Няма нищо. Ко направи? Ко направи? Аз имам, бе. Вземи нещата. Ей. Къде той? Чакай, ела така. Къде е скелет и Чух. бучета му отидоха? Чух. Айдо. Не чуваш ли? Чувам. С 300 зора се качвам горе. Бу. Как панак? Махай фотка. Идва. Къде? Не знам, чувам го. И аз. Ага. То. Да си направим една малка къща. О, овца. Колко имаш вълна? Аз имам 2. 3. 3 имаш? Да. Още не трябва. Идвай тази. Чувствам, че има овца. Ти отивай там. И... няма. Ела тук къщата да е. Хубава поляна. Ела тук. На езеро. Още една овца. То. Значи можем да направим. Легла. Колко бучета имаш, бе? На 2 бучета тиха. Трябва да направим една печка. Чакай да убием овцата. Да направим една печка. Да приеме. Чакай. Тук да е в къщата. Къде си? Тук да е в къщата. Чакай да направим една печка. Само да очистим тези дървета. Сложиш печката. Аз чистя тези дървета, че да има място малко още. На мене ми листват 4 бучета. Май 2. Ти си добре малко от мен. Колко дърво имаш? 5. Аз имам 37. 7. Аз имам 37. 8. 9. Къде си? Събирам дърво. Тяхно. Да направим сега в къщата. Сложи ли да се пека той? Чакай. Обработвай дърво. Така Аз ще слага. споля китката. Дървената. Той сега да правим къщата, че ще идват тъпите зомбита. Да направите. Дай вълна да направя легло. Валям ти. Един стак 52. То. 1, Що съм 3, 4. С всичките ли да направя? Какво? Дъски. Да. Така ще е къщата.
Аз само 30 Не имам. чакай малко. Аз само 30 имам. Добре. Е, така ще е в къщата. Да, е така ще е. Чакай, готови ли са? Айде да лягам. Готови са. Че лягаш, чакай малко. Какво държиш? Пилешко месо. И колко бутчета си вече? На 2, чакай. Опа! Чакай. Ще ти остава тук на печката едно. Не можеш. Да. Първо аз да ям, после на крипера. А, половината на тебе. Готово. То колко имаш там? 5 имаш, аз едно ти разядох. 4 остана. Ето, вземи ги. Пак ги си. Остави честа някъде. Ама как го оставя? Не, така ще е се. Не, О, бе. скелет там му. Къде бе? Искам да го убия. Къде си глупак? О, скрипър. Къде бе? О, си. Още един скелет. О, много са та- крипери има. Махай се. О, удра ме. Скелет. Убил го. Тук има два крипъра. Махай се. Убиха единия. Аз съм на 3 сърца. Чакай. На 2. Какво правиш бе ти? На кого хвърляш ти? На кого искаш ти? Крипър. Кой искаш ти? Ти уби крипера, аз той ще го... Готово, аз го убих. Убива ме, ади! Пусна! Yes! Къде го изхвърля? Утре ме! Готово. Yes, О, О, на колко са? аз съм на 1,5. Чакай, видя. Тук е нещо. Едно прасе. Уби го. Дали да даде? Ой, уби го е така, бе. Даде ли? Не знам. Да, не дате. Нищо. Чакай Аз трябва да ям. Да, вземи. Чакай, аз трябва да ям. Трябва да оставя печката. Остави печката тези пържоли, свинските. Аз ставих 2. Но, коя? Аз трябва да ям. Взех малко пили да ям. Имаме... Не стреля. Аз имам колко стрели? Една. Че взема и другото пили, да знаеш. Аз съм младен. Радост за живота. Върши той къщата. Тук 6 пържоли оставих. Чакай, много стана. Какво? Какво правиш си? Нали те? Така. Така. Чакай. Махни печката. И так. Оф. Там ма неща. Нищо. Масата. Чай да ги взема. И трябва да сложа. Аз ги взех. Колко пържоли имаш? 5. Да, вземи ги. Изпечените ми да. Едно само има. Вземи 3 легота. Да. Колко нагоре да направя? 3. 3? Да. 4 искаш да правиш. Тъй ли? Виж. Да. Виж там, бе. Да. Трябва да скоча. Печката къде е? Едно, Така. Да става тук. 3. Така. Малко да рвам. Остана тук. Чакай. Али. Ти служи по две там. Тъй. Аз сам ще става тъй. Опа, паднах. Не ми остава нищо. Отивай да събереш дърво. Той ще направи. Дай да приключваме вече епизода. Че е 14 минути и 31 секунда. Добре. Вот тук. Къде си? Къщата съм. Хайде. Приключи. Къде си, бе? Ево така. И това бяхме ние, Джани и Алпери. И това беше всичко за епизода. Благодаря, че гледахте и чао.